Жителите на русенското село Бъзан успяха да си върнат собствеността на местното училище, затворено преди 18 години. Сградата на основното училище Свети Кирил и Методий е била продадена, но останала неизползвана и потънала в разруха близо 2 десетилетия. Днес, благодарение на дарител, бившето училище отново събира децата на селото. Но какви са плановете за бъдещето на сградата и как ще се осъществят, провери Наталия Йорданова и ще ни разкаже сега. Наталия, здравей! Здравейте! 18 години безстопанственост са оставили своя сериозен отпечатък. И въпреки разрухата в бившето училище, за децата на Бъзан е изключително приключение да намерят тук стари географски карти, да открият дневниците с оценките на своите родители и дори да почистят 2 класни стаи, за да направят свой детски център. В тези класни стаи от 18 години не се е чувал детски глас. До това лято, когато става ясно, че благодарение на дарител, сградата на училището вече е на хората от Бъзан. Рисуваме, играем, учим, четем, пишем. За да се стигне до това, сградата да бъде отворена отново, макар и загубила очарованието си на просветен център, са изисквали много усилия. Тази сграда беше заключена, никой не се грижеше за нея и тя започна да се руши. Времето не прощава. Докато преди 2 години се появил дарител. Решиха и ние купиха. Но административни процедури забавили узаконяването на новия собственик. Решено било това да е община Русе, която да прехвърли правото на ползване на кметството в Бъзан. И въпреки, че това все още не е юридически изпълнено, децата нямали търпение да влязат в някогашното училище. А ключът вече бил в ръцете на кмета. Децата ме попитаха: не може ли да влезем в сградата? Како, Василена, нека да играем вътре. И аз казах: да, само пазете. Децата сами изчистили няколко класни стаи на първия етаж. Истинско приключение и връщане във времето било за тях да намерят стари географски карти, непознати за децата в дигиталната ера. Открили учебници, дори дървено с метало. И така започнала първата лятна занималня в старото училище. Беше много интересно. Имаше дневници. Имаше и снимки на учениците. На нас не е приятно, поне аз така смятам, но за да се поправи трябва да се сменят мебелите, трябва да се направи нова манзилка, защото тази вече е изпадала. Сами свършиха цялата работа и си сложиха тенис маса от селото, който ни подари, футьойли, кушетки, направиха си стаичка, където да се събират. И така малко по малко решихме и да възродим традицията да си имаме лятно училище. Амбициозната цел е сградата да оживее отново, но този път не като училище, а като детски център. Трябва ни място, където да се събират както малките, така и по-големите, а и нашите майчета, които имат бебенца. Също няма къде да играят тези бебенца, защото ние сме едно от селата, където си имаме бебе-бум и е ценно да има място, където да играят независимо от времето навън и сезоните. За възстановяване на сградата от кметството казват, че се нуждаят от строителни материали. Родителите на тези деца са готови абсолютно безвъзмездно да дойдат и да направят своя ремонт. Тоест да се измаже, да се смени дограмата, където има нужда. Така че ни трябват материали или средства за материали, за да можем първо и предишко да укрепим покрива и след това да се справим с мазилката вътре. А Виктория, която е ученичка от последния випуск преди затварянето, се надява децата да открият това, което е било най-ценно за нея в старото училище. Тук за първи път срещнах истински приятели. Децата в момента също да намерят това, което намерих и аз. Приятелство, отношение, щастие. За Събуди се, Наталия Йорданова.